10% от уличните лампи в София ще бъдат подменени през тази година, предвиждат от общината. Общо 9000 са, почти 9000 са осветителните тела, които ще бъдат подменени по фонд Козлодуй, което е около 10% от осветителните тела, и след тази подмяна постигаме около 20% намалена консумация общо за цялата система на уличното осветление, т.е. ефективността е почти двойна. Освен в големия град, осветителни тела ще бъдат ремонтирани и в по-малките населени места, които са част от Столична община. През 2014 година над 1000 осветителни тела бяха поставени в селата, които са около компактния град, но са част от Столична община. През тази година още около 1000 са планирани да бъдат поставени, с което в голяма степен вярвам, че ще бъдат покрити очакванията и нуждите от улично осветление в тези малки населени места. От общината стартират и пилотен проект за автоматизация на процеса по пускане и гасене на уличното осветление. Изгражда се и пилотен проект за система за управление на трафика, която се финансира отново със средства по фонд Козлодуй, като тази система всъщност ще ни даде възможност, освен автоматизация при запалването или гасенето на уличното осветление, една по-голяма динамика в взимането на решения, свързано с различни метеорологични условия, мъгла или други условия. Освен това ще ни дава и възможност да контролираме както качеството на работа на фирмите, които имат ангажимента по поддръжката на уличното осветление, т.е. ако някъде има неработещо такова, веднага системата ще подава информация и съответно не на последно място, разбира се, и ако има незаконно включване и консумация към тази мрежа, ще получаваме такава обратна информация. Друг акцент в инфраструктурните проекти на общината през тази година е получаването на разрешение за строеж на последното голямо кръстовище на 2 нива на булевардите България и Гешов. Ще продължи рехабилитацията на Цариградско шосе. Очаква се и близо 200 нови автобуси да заменят старите по линиите на градския транспорт.